Окей. Написах го, ма порно на ареста па. Толкова мразя тия бродкастове, само спамят. А не да се го направят в текстовия документ на бродкаста, за да им спами на половин час. Най-нахалното. Знам какво си. Но завинаги ли са тия рангове или за 3 месеца? О, малев, този сървър се струва да платя. Вече не идвам. Да. Да, тук да пуска с... Тук вече да пуска с 17 000 лева. Преди да пуска с 0. Там трябваше да се правиш пари. Това е Minecraft, пък аз помагах за спауна. Абе, в нещо колко